Фолклорна телевизия Sunrise Music организира 9-то издание на Националния музикален фестивал «Фолклорен изгрев», който ще се проведе на 16 и 17 април 2016 година. Фестивалът е с конкурсен характер и изпълнителите ще се оценяват от авторитетно жури с председател професор академик Милчо Василев, ректор на Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство град Пловдив. Място на провеждане – Гранд Мол Варна. 9-то издание на Националния музикален фестивал «Фолклорен изгрев» под патронажа на кмета на район Младост град Варна господин Христо Христов. С любезното съдействие на Гранд Мол Варна и фирма Катилиеви ООД комплекс Барите. За повече информация и заявки, страницата ни във Facebook или на телефон 0988 35 12 12.